3-2! Те поне нали не биеме център, ние те си свикнали да... Да придвижим да. терен. Не. Аз гледам лекичко, но няма нужда. Ляво. Как се? Извиня, че си с ръкавици. Няма нищо. Това правиш как? Нищо е тук, какво ще правим, като банкет такова. И за родителите с такова си правят и много е яко. Да. И се кефат яко, особено малките са. Знаеш как се надъхват. Саме как е? Добре. Шпорително.